Когато в мъглата губиш пътя и почнеш да се луташ за посоката. Когато времената станат мътни и чувстваш, че затъваш в дълбокото. Когато от бесилие задъхан се спреш преди да паднеш по очите си. Когато светлината в теб помръкне и мракът стане твоята действителност. Не викай никой, няма да помогне. От теб зависи твоето спасение. Спомни си, Левски, ще се превъзмогнеш. Едва тогава чакай възкресение. Следва индивидуалният участник Иван Миленков при Народно читалище Васил Левски, 1932, село Ново Селяне. Добър ден на всички! Добре дошли в нашото китно село Ново Селяне. И тъй като днес сме се събрали по повод на този апостол на свободата, искам специално в памет на него да изпея първата си песен. Соколе, сиви, соколе, хайдошки верен побратим ти като високо. Ти като фъркаш високо, дали не виждаш далеко бащини? И още дребни дечица. Всичко им, братко, разкажи. Съм в тъмница затворен, турци ме люто измачват.